Добре дошли в единствената по рода си 3D социална мрежа Fusion Wall. Имате видеозаписи, които искате да споделите? Това сега е по-лесно от когато и да било. Насочвате вашата публика направо към източника, вашия собствен Fusion Wall на www.fusionwall.com/, последван от вашия ID и номер в TalkFusion. Бъдете уникални с вашите видеоклипове със специалните фонове, като представяте дейността си. За тази цел имате на разположение неограничено видеопространство и няма ограничение относно броя на стените, които ползвате. Започнете с това, че проверите стените на видеозаписи на началната страница на www.fusionwall.com. После стартирайте търсене в Search. В сегашния пример ще търсим Comedy. Напишете думата Comedy в полето за търсене, натиснете Enter или кликнете върху бутона Go. Сега ще видите всички публични видеоклипове, поставени на видеостената с таг Comedy. Ще може да изгледате избраните от вас видеоклипове по два начина. Първият е като кликнете върху самото видео на Fusion Wall и самото видео ще стартира. В прозореца под него може да ги видите с техните шаблони и фонове. В случай, че гледате видеоклип с фона, ще виждате и данните му. Кой е сложил видеото на стената? Кога е сложено видеото там? И съответно таговете към него. Има възможност да дадете оценка на видеото от 1 до 5 звезди. Даже може да напишете и вашето съобщение. Само напишете името и имейл адреса си, както и самото съобщение. Когато сте готови, кликнете върху бутон Submit Comments. Като се върнете, имате възможност да гледате видеоклиповете и на други хора. Само трябва да изберете видеото и да кликнете върху него. Най-новите видеоклипове на Fusion Wall може да намерите под Most Recent Videos. Просто кликнете върху видеото и то ще стартира заедно с фона си. По-надолу от лявата страна има тагове, въз основа на които може да избирате видеоклипове за гледане. До тази колона отдясно виждате имената на лицата, които са сложили най-много видеоклипове на видеостената. Посетете сайта ни видеоблог, Facebook и Twitter. Кликнете върху дадената иконка в долната част на всяка страница на Fusion Wall. Сега кликнете върху нашия видеоблог. В видеоблог ще намерите най-новите съобщения на сътрудниците от всички краища на света. От дясната страна са написани имената на топ-блогери, а под тях блоговете с най-много коментари Most Commented. Готови ли сте да стартирате вашия свой видеоблог? Ако да, върнете се в своя видеокомуникационен център. Кликнете върху бутона Go to your blog в дясната част на прозореца. Това е страница за вашия профил. Цялата ваша информация ще се появи въз основа на тази, която предварително сте ни предоставили. Добавете или махнете допълнителна информация, ако е необходимо, натиснете Update, а после кликнете върху бутона Start a new blog. В новия прозорец вече може да започнете да създавате вашия блог. Напишете заглавието, таговете в предоставените за това полета. После изберете едно видео от тези, отбелязани като публични на Fusion Wall. След избора на видеото, напишете съобщението си в съответното поле. Когато сте готови, натиснете бутона Post Blog. Поздравления! Току-що създадахте вашето първо Fusion Wall видеоблог. Отдясно ще видите Share URL. Копирайте линка и го поставете на места, откъдето искате да насочите хората към вашия видеоблог. Поделете блога в имейл, сайтове за социални мрежи или в своя собствен сайт. Сега можете да си осигурите предимство, предложено от наш уникален видеошер продукт. Поставете курсора върху бутона Share, за да споделите вашето видео на стотици сайтове за социални мрежи. Може да ползвате същото, когато става дума за личен Fusion Wall. Поздравление! Успешно завършихте обучението си по Fusion Wall. Изпратете видеоклиповете си, изпратете блога, покажете вашата индивидуалност, отворете света за бизнеса си.
Не забравяйте да посещавате Fusion Wall на www.fusionwall.com/, регистрационен ID, за да споделите своите видеоклипове с приятелите си, семейството си и да рекламирате дейността си.